hazırlığı kapatıp topu boydalı yaklaşık kaldı. Hop çek. Стега я копку купил, стега шти. Я знал, что ты мало. А мне сюда стега, что стега мало. Колку тут ти си ја стегаш, така ја стеги. Давай, давай. На себе може да завратиме, оти ние от прот не ме да видиме. Сета лав цравеното там вече станува повече, да? Ха-ха-ха! Давай, давай! Ке го стегаш, давай, бе! Како ти? Да, стига, пой! Я по ръка се усистам! Не, бе, давай, и го стига! Чекве, че... Сет... Ова би я сепа! Че направиме проверка! Чек, нека още е наш втори под проверка! Ова би я на ново! Де дръж па, ти само гледа не го баташ. Чек съм. Стегай леко, докато дойда и аз ще ти кажа кога. Леко, давай още. Стига. Стегай пак, кето си я стегаш. Чекай се, това да запреш. Леко се, леко. Още. Стига. Я се я, виж, кеч ти се види се лентата на тебе. Още малко може. Още малко. Това е край. Само за 7 без 2, ама.